Джо на Gaming All Day с Дидо. Днеска ще снимаме FC Mobile с тъкмо излезе нов апдейт. Сега пусна видеото, малко го гледах. Реално има доста интересни неща, само едно малко, защото трябва да гледаме реклами, за да може да преминем в това. Ако ви харесват видеята ми, можете абонирайте се, лайкнете и за да мога да ви видеа. Ако ви харесват видеята ми, кажете в коментарите какво искате да гледате и какви видео гледам. И сега, аз снимам телефон, но понякога може и да снимам от компютър. Сега днес да снимам само телефон снимам, да знаеш в канала снимат и искате да всеки може да гледам Толстранът, може да Minecraft, може да CSGO, така да CSGO, Popkite. Сега ще бъдем тези форми, как да се тази ясна рекламата и ще продължим. Един въпрос, какво мислите за България, напишете в коментарите, какво да снимя, аз съм решил какво да снимам, преди ваше мнение, аз не трябва да снимя. Макар че не е слаб, обаче няма как да видя с изключко и да решава си да махна. Може да това като супер съп. Да не че трябва да махна, макар че ще видя някаква петрова карта на различната смъртена, обаче вече да са слаб по-време. Сега точно бой, който виждате, се апдейтва, не и да дойде първата оправи и ще играе 10 много по-добре. Бейбата си има много хубава карта, ще да ви трудно. И малко скупих моби преди да пусна видеото и е доста добра картичка също да ви примеря за CM100 Defender е доста добре. Но гледам пазите се, според мен Defender няма смисъл. Ако ще си го покажа там няма конфигуриран за Defender на Океан. Но да, само да бързината не е изключена. Ама ще го оправя някакво време. Значи е според мен сега 95 оверал не отбираме. Ама малко и при мен и пълсът пълен кармана и скоро за 25 000 не са фарма. Пък после отвори за 75 9 играчи, който го предавам за 10 000. А от 95 пак на 9 отново, пак и Значи това е много глупо, защо преди добре реклама да ви... Добре е реклама и да се взимаме по някои неща, които ни трябва, и те да имат някакъв спонсор и да печелят пари от реклами, че рекламират. Обаче вече за да трябва да гледаме задължително рекламата да преминем, това е вече прекалената реклама. Няма как. Не, първата няма да е последната реклама. Тук в чивито. Пък са ми дали 5 звезди. Чакай. Що са дали 5 звезди като е бегинер? Чакай. Бегинер. Got me irritated like razor bumps on faces. Been at this bus stop like all day, and these them brain no simulation. Bogged down from all the chasing up down my head like elevator. Get fine, being late. Който си бъде много лесен. Първия пак, който ще ми даде 8995 ли беше, не помня. Там, където уж натискаш там бутона на телевизора и чакаш определено време, за да получиш награда. Което може да си го започиш, ама... тук имаш също Бербатов. Да се добавят нова карта на Бербатов, една 9 двойка, 9 тройка също ще бъде хубаво. Защото чай хубав. Бербатов е хубав, аз страшно да гледам съм си така да гледам бъде. Добавя, че си го купя първия ми играч, който си купя.
ще бъде той, то си го продам, не че се спечеля много. Доста съм го вдигал, обаче няма как. Той е подарен. Чуй се защо и спорт не направят както миналата е FIFA. Да може да се прехвърлиш тренинга на някой друг играч. Стребил съм на 100 играча съм на борбата с дайпо. Ама... иначе е доста хубава карта. Би лезе без проблем. Чакайте да принесем стичка, защото това е лесно. Ей така. Джордино също е доста добър играч. Сега бие хубаво, Стефан също. Той че си е идеален играч. Стичката. Но доста голям песен на него. И така. Всеки е спасил. Много обичам, когато почне да ми правят пасове за медали. Да не успеем да направим bicycle kick. Правил съм го доста често, но за едно видео е много по-добре. Пасваме. Оп. Приеми. Приема топката. Връща назад. Прави паса. И Диого Жота много страничен. Майка хвърля на странична рама. Сега си го видим. С гола. Който беше добър. Признавам се. Да. То да е каква странична, но и се не коментира. Ама пак е нещо. Иначе от този сериал с Бривен Лопейс е доста хубави, защото се получава да ви призная. Доста хубави заедно, много често се вкарват, обаче ако някой стои пред тебе, много лесно ще вземе топката, защото чай не скри той. Трябва леко да се потегне какъвто и да че вземе, ама всичко си има своите минуси. Най-хубаво да върнем на лявото ни крило, на лявата защита, защото всички се тегнат напред така. Пък ако го дадем на ляво крило, всички се бъдат назад. Бербатов. Така, без не изтъхна, че сме пас. Много по-хубаво, защото такова не по-хубаво да се получава. Същото съм пробвал, но не ми се е получавало да натискам шута или финес. Иначе скопване също се получава доста често заедно много сама. Его Бербатов. С екип от точето ли? Не. Не, мисля, че не е точно екип. Не съм сигурен. Не знам. Матч свършил. Аз мислех, че е в първо полувреме. Взимаме още. Сега тук на това да ми се поставим записи. 10 000 коинс. Понякога наградите са толкова... чакай, тук не се вижда. Още 7. Не си мисля за нещо. Да, пак се изпълта. Не съм много. Ама защо добавиха това с рекламата? Не, че е много време да край 2 часа реклама, но преди поне да не бяха добавили да имаш като успешна опция. Ето, сколько опитва се да копне в... Това няма го коментирам. Опитваш се да копне в Италия, а той качава Босна и пак не искаш копи сега и се получи. Трябва да я вдигнем. Ей, тук си го избомбам на нас. Така, хубав гол. Тук как гръмна в... Гледател да е в фъгъла на Италия, не знам. Нагайки се отбояват. Ако мога тогава да снимам, ще снимам тогава, ако не мога, няма. Тук и тук е интересно, моите бойни стати са там, ще ги подаде за много пари, и ще има много с лайда, който ще ги дава. Роналдо по-скъпа е. Да. Галинча, той е. Все много мале, тук много се взеса.
Много зле са ги направи тук. Да ги гледам тук. Ето, това е горе, това става видео. Ето. Хил has been deployed to save the world. Където ще качвам да се и след 5 часа изчистим. Ще получавам късно зараклято. Само съм 9-7 метра толкова. Много да вземеш толкова играч. Като пак да се спочва това. Един месец човек. Не е месец. По-добре ще е да ми дадем. Ето един Мартинес, един Бу. Да ви призная, аз не съм чак толкова добър, но да разсъквам я. Мисля следващото ми видео да е или пак за FC-то, или да снимам за Brawl Stars, макар че не съм сигурен. Те са мега пигови, са най-тъпите в света, ама всяка видео. Това да не го коментирам, моля ви. Тук се го оставя, няма. Това е десначава. Оп, чак я върнем. Да се стига тук за една върна. Виж какво става. Мисля, че искам да шут, като това ми прави, не знам. Пълзгам да шут. Това е, че това е телефон. Това да направи някакъв скъпаншът. Оп. И нямаш ми късмет. Просто да, ама не беше зле. И тук един паушък само да му изчистя малко пътя. Но не справя да се очи. Не бях в хубаво. Не беше се завъртял хубаво да дадеш шута, ама аз не го насочих. Много го бях изкривил. Оп, взехме. Писната на Джардини. Той връща. Подготвят се за пас. Бербатов, пак с тенисната малица и бахте гол ще да бъде, ако беше вляза, че не съм отиваш. Леталите понякога изпускат бахти тъпти голови, а понякога бахти вляза, и това е гол. Който е гол хубав. Да, от извън бокса. Той вратаря не че толкова са постаря да я хване, малко му се оставя, ама хубав гол беше. Той вратаря докато скочи, той скачането му беше 2 см, обаче хубав гол беше. Има и по-хубави деца в Карла, но
отдалече и го вкара. Все пак да стоя 20 няколко шутинг. Какво искаш? Бях видял една карта на Халанд. На един, като влезете в... Мисля, че дивизия, обаче хед ли беше, в атак ли беше, не съм сигурен. Но да. Защо не прави пак паса за по-дълго? Май повече трябва да натискаме. Оп, имаме шанс за последен. Дай. Не. Понякога тук не използваме прият. Става голям фал. Те направо превръщат играча ми, пък не е взима два само. Доста много близко. Няма. Не печелят седмици. Ама... Свиква се баби. Свикли да са. Свиква. Хубава игра, значи не като SSD, защото учвам, че имам бачи и други много видеа с теста. Няма всичко се случва, обаче се случва. Имах един случай, уж да давам първо пък дуел да е не за глава и дуел да го дефедни, той му е литна. Въздуха, обаче нямаше после гол, нямаше как да го снимам, аз не снимах. Тъпо, ама иначе беше гол. Много смешно. То аз литнах доста високо. Сега се чуваме ето хубав пас. Въздушниче. И главата си е това. Хубав шут. Чакайте да си направим тук смяната. Да сложим надясно. Той понякога прави много зле шутови. Бербатов, Стоичков, макар със силния си крак. Наистина се едно бие с уикфут, а той бие с ляв. Но мало. Той направи, че ти се едно гледаш Бербатов да бие с уикфута си или някой друг играч. Сега например, кой да е пусна да ми е крачи нагоре. Защото искам да пълвам задна, както ви казвам. Тук е хубава страна за задна. Ето. Странични пак гол. Много хубави гол в моя това е гол на пас. Но не трябва да има никой пред себе, защото вижте колко ниска топка. Тя почти не се вдига. Понякога като задържиш малко повече се вдига, но пак лесно е за дефенса. Не е като лопаса да се вдигне над противника и да вкара гол. Иначе вижте хубав гол е. Вторият такъв гол за видеото. Два хубави гола, обаче на Бербатов беше от по-далеч. Тук Бербатов я взел, обаче блокира по-скоро, но не успя да стигне напред, защото черно силна беше. Сега от тук се пробваме за втори опит, ама чакайте да се насмамят, да тръгнат напред, че аз тук 2 см просто да ми е. Той път мисля, че не излезе от мен, ама вижте го. Много обичам, че не мога да го накарам да падат. Защо не знам, оп. Дайте да говорим. Имаме ли някой? Нямаме напред. Оф. Не, вълк. Имаме вълк единак. Самичък. Отдъма. Бербатов така изобщо не се напред да играе, ама я забавих се забавих с шута. Това болно се влияе лесно. Това беше може да бъде като към пак сам да пас. Оп. И това беше това. Пак джелба жълта за втора време след. Това беше много хубаво, обаче да сега колко 3, 4, 5 задни минути да се напел. Не, като цяло то не бяха задните всички, че имаше доста не. 3 странични ли бяха и 2 задни, не знам. Не помня хора, ако помните. Аз си погледам пълните видите. Иначе бяха добри голови. За едни 20 минути. Така идеално.
Аз като цяло аз не играем на много и така да. Аз се играя за кеф. И малко да се вкъмнали да пробвам. Аз направя много да вкарам с Лядрес 2000 гола, да правя някакви интересни серии, защото само да биш един същи гол. Не е интересно. Този пакет е много добро, че си го трябва. Събирам ако трябва 2000, ама няма ги спомням. Аз много се съм сега. Не сте ги използват. Сега ще ги използват и изведнъж всички спочнат да отварят такива токени и изведнъж си гледа някакъв евент да ги използват за по-хубави неща. И буквално ще си събил токена за нещо. Реших да пивам, имам късмет от слабите пакети. Ами нали от 75 все пак на 93, пак от 90 пак на 9 на последните пакети. Вече знам, че са се намери да бъде късмета. Някакви се слаби, по-пак е малко на късмета, ама късмета не е отгадна. Да ви призная. Много интересно минава. С 7 ще не да в един ден. Това аз не бях загледал толкова да се свърши повечето. Това инак ексензите си да изберат така да кулят да идат в 6 минути. Което 7 минути да идат в 100 минути. Да и това ще се бъде да пак само че се бъде 8-9 8-4 вот много так и нищо хубаво 9 8 седмица. Точно. Днес, честно, тя да го това пакета. Нямам. Тоест, няма много идеята да ги бях ползвал глюк още. Не, за дължина дали глюк не съм си го довършил. Той дължа още, да няма да го взема. Така. Сега да го взема обаче. Има вече да не мога да взема, няма смисъл и да го вдигам по-добре да ги купя. И да го купя. Така да няма никакви как да отсъм да това е интересно, че това е да правим. Да честно, не е така да е хубаво да си има. Това за някой когато падам не съм да не защото сега с новия ден да се падат. Но да се изпът милиона. 12 милиона да бъдат, за 12 милиона да толкова съм да бъдат. Значи, не това. 120 милиона на скъпи да бъдат. Какво всеки е паднал? Аз бях купил много скъп. Като го бях за обед за 50 милиона. Това е 5 същия пакет. Скам пакет, как се казва. Сериозно? Да понесли купили. Не че на точно, обаче викам снов. Снов. Но. Все пак нали с нов евент. Може да се добави нещо. Тук не, тук е ексчендженството. Какви токени има нищо. Нищо, стои в този пакет. Евента. Ей, то спрям. Виж, тук се пак на някакъв супер играч. Ако взема 8 не, то се нещо. Ма викам, ако пак на сега някакъв хай, ще се спрямука. Още събира мама и тук да ви сега гледа, че пак съм 9-9 плюс 9. По-колко пакет от 9-7. Не си на какво да бях пак на 9-7. Това видео особено. Те си да бах ти яко.
Той има някакъв пак. Също стандартите точно. Има една реклама, си издява. Родителите добре познават признаците. Никнене на зъбки, бързо към или... Така след половин час. Както казвах, надявам се рекламата. Дейзи Кенджин дивизион. За тук ви говорих, не помня. Да, 101 иска да. Като гледам стата вече на Халанд, който е 100 мисля, че, който не е издигнат много, обаче. Пък някакъв 13 и шука му и не е чак толкова съм. Дълбата се не бях, само пък 6 уверява, ама нормално. Те няма да гледа. Да, още като се вземи да снима, обаче не е чак толкова гледам като погледнеш. Реално. Роналдо е със втори наш шутинг. Картичката му 9-6, което е доста хубава. Просто не знам защо пак го направиха най-скъпата карта сега. Сега не знам дали да се направили по-скъпо, обаче доскоро беше най-скъпа. 95. На 95. Неговият въгъдър не мисля, че беше да 95. Но той няма да има. Има доста 95-чички, 95 кила, но обаче аз нали, както вижда, че не ги играя. Помня, тук бах, че гледат където цених. Тук стоичко ще си аз не е специално. Бай, не, такъв втори гледа не е. Ако играта така Ако играта така се ми края, няма гледа. Ако играта иначе така се ми края, само види да оцелва нас. Си е изтрия човек. Мале, не, трета гледа. Бербатов. Външен ли отдай или сляв? Десен външен или сляв беше, не помня. Къде сме? Десен така. Той не го видях, че той уж забави, сякаш му спря топката или нещо в тъмната страна. Бие, какво направи той вратаря? Видяхте ли спринтър де... Как се де? Видяхте ли спринтър дето дали? Да си погледам пак виждато, сякаш ми се струваше, че беше нормален спринт, ама. Така, набих му го фагълчето. Долу няма, пак нещо. Ти види, че къде не вкарах. След третата вкарах, обаче вижте две не ги вкарах. От Бербатов с левия. Така, чиста победа. Къде за най-скъпа спин. Оп. Не успях да къпна, ама той не тръгна. Той нашия 5-5, 109-5 аз съм слаб в това, ама това беше прекалено слаб. Не успея да дивизион. Дивизион на това. Привал само, явно няма вече. Да изиграя два мача. Преди имаше да само с един, ама явно да се тръгна това. Няма друго да направим, че видеото скоро си трябва да спирам. Няма го да правя дълго, защото не искам да го правя 2 часа. Или някакво супер дългото, че няма смисъл, ама... Аз тук правя го, обаче малко да го помня с кадър да го правя. И ако някой знае за какво сте звезди, не знам аз за какво ги събирам. Да, мисля, че откакто играеш се събират, обаче за какво се я съм. Тук съм на предписанието. Да стана в чеката вече. И за ексченджа, но не знам. Не знам, аз не играя с камови. Той не мога да играе си ем с ними, но... Той не играе картичката му, не играе каква са предката, но... Малкото ги малчето тук да се взема. Да ги догледате с малчето и малчето. Какво да правя за 2 минути? С 5 минути да снимам за какво да печеля ми нещо. Аз си спомних да този ден ми си икичка цена.
10 вече. Няма да какво да играе и затова ще играем. Той ли ми би, да? А, не. Да, той би. Той е. Да. Съвсем като да. Вече няма да искам да ми напас. Вижте ги как се събляха тук цяла клетка. Цялата клетка тук са кебабчета раздавани, тук не ги знам какво правят, всички се събляха. Китайската стена се направят. Ако нямат някой китайски треньор от Китай, че не знам, чайната. На един чайна да ги правя, да. Забехте Христичков фестляк. Аз изобщо не видях. Аз видях, че Христичков, ама викам, че си го давам на 10, не знам. Свикнал съм да играя с 10. Свикнал съм да играя с 10. С десен крак или с Одегард, обаче не кам да ми тръгва като страйка и... А не като лев да ме крило и да изполя в крак, ама... Тук изпълнявам пас, Белбатов стои като някаква клетка, ама добра карта е, добър е. Да мога да му отправят нова карта. Оп. Бачи дефенди да прят. Оп. Стоичков. Блещаме. Тук е една облещалка и са загъбки. Само че взема това да бъде топката. Оп, тук правим един пас. И даме. Бачи шута. Ама беше слабо обаче. Пък. Не да е. Той не се е бе заречен. Аз спомням да ме е палушът на дикарната. Беше. Не става. Няма да палушът. Да, си да е палушът. Там си да не бавя. Давай, кой, да видим някой. 8 номер Джерзин. Да, си стичка в 8 номер. Не, тъд глава някакъв не чува. Да, не беше от мен го тъд глава, поне както е. Ето, виждам главата, той я би. Бах се на нас. Той я удар, бе. Две, вижте. Да, не виждам от Бариси да я удар. Вижте го. Да, удар. Изобщо не изгледа се, че удар. Ама. Не дойде, бе. 45 минути, кога стана. Съвсем забравя Джерзино какъв игра и трябва да проверя се викам някакъв ляв гледе съм не беше, съвсем забравях обаче и се забравя да проверя. Оп, финта малко да жота. Върви се за ладна, бе. Ама и това аз какво искам висока не беше. Не, че не може, ама... Миличкото няма да успее, не е акробат. Не. Тук какво правите ми? Не, тук нямаше начин. 21 използвах. One-star скила. Дето е да се я пуснеш напред. Ама... Тук се блъскат. Майко най-добича. И пак я скарах. Не може ли да се поема като нормален човек? Слях как пак. Добре, задно много са когато лица. Не, че не мога да я дефенда, ама... Това. Офред. Що как би? Това каша, бе. Точка видя ли що как би? С десен. Значи мой десен сега. Хубаво го сложих на ляво кръл, що на десен. Чао. Аз първоначално мислех да си малко преди да мислех да си купувам и тък му се викам да купувам, защото че е се хубава карта, пак си викам няма по-добре да
Като обаче изведнъж като го видях в офишените, се викам, не си го взема. Ето той е хубав, добре, 9 чистица. Добра карта, силно. Не съм много силно статистики, ама то статистиките не правят с играча. Те, да ви призная, имаше един играч, имаш 89 чути световичката на борбата вправиш, макар че той 120 от центъра с паушото вкарва голове. Тъй, че статистиките много не правят. Ако се отвижда един 62 играч, който не може да играе по-добре от всичките. Ама, аз знам, пак имат някакво нещо свързано, да, обаче не се усеща чак толкова. Примерно дали се бъде 105 или 115. Няма чак толкова усещане. Поне аз не го виждам разликата. Особено ако не един играч, ако не друг, може да се усече. От когато не става. Чето в този път е един сантиметр. И ако не усеща да се стане на сантиметр, няма да оцели. Поне да оцели гида. Много обичам, когато вратаря е отблъсна. Да спасе. Изведнъж аз бия. И вкарвам гол и ми пише офсайд. Или като целя гида. Като целя гида по-може да ми го изпише, защото пак се войка пас, обаче като целя вратаря, той спаси изведнъж моя вземе шута. И като е офсайд и ми изписва офсайд, е пак стъпка. Защото той е пред всички, че обаче много тъпо го правят сега. Си има продължение. Не трябва, не ми се прави. Защото имам и няколко мача, а не искам да ги удължавам. То само този мач се бъде, че минах само 7 минути, докато го изиграем. Още една минута и нещо, пък играем след 7 минути. Още така. Пък и сега с продължения. Обичам се, аз харесвам да бия без пробача. Ама тук май нямаш. Да, нямаш. Еми. Това ще бъде за днеска. Скоро пак с него видео. И пак ако ми харесвате видеята, лайкайте, абонирайте се. И вярвам за първо видео да ви е харесало. Да, да има следващи хубави видеа. По-хубави видеа. Защото вярвам, че няма да е най-хубаво, което ще видите. Но смятам, че като за първи път е добре. Чао! И да ми гледате това видео.